включваме главния редактор на InvestorBG, Бойчо Попов. Бойо, здравей! Започваме с развитието на компанията майка на Google. Какво е то? Да, точно така. Наистина доста любопитно борсово развитие, след като Alphabet, компанията майка на Google, се изстреля нагоре на борсата в понеделник, за да достигне за първи път в корпоративната си история пазарна оценка от 2 трилиона долара. Alphabet всъщност е най-добре представящата се тази година сред 5-те най-големи технологични корпорации по отношение на продажбите, с 70% аванс, подханван до голяма степен от ръста в рекламния бизнес на Google. Повишаването на цената на акциите поставя Alphabet в един ексклузивен клуб наред с Apple и с Microsoft, последната от които достигна етапа от 2 трилиона долара през лятото на тази година. Alphabet пък постигна крайъгълния камък от 1 трилион долара за първи път през януари 2020 година. Ще цитирам мненията на някои анализатори, например Ким Форест, основател и главен изпълнителен директор в Bokeh Capital Partners. Той казва пред колегите ни от Bloomberg следното. Това е само едно число, но мисля, че показва, че това са водещи компании. Наистина е толкова просто, добавя той. Пазарът възнаграждава техния растеж и перспективите им за растеж с големи оценки. Биковете на борсата считат, че акциите ще продължат да поскъпват допълнително заради по-евтината им оценка и по-високия темп на растеж в сравнение с повечето компании с мега голяма пазарна капитализация. Например, Alphabet се търгува около 24 пъти над бъдещата си печалба, която я прави по-изгодна спрямо, например, акциите на Amazon и на Microsoft, но пък е по-скъпа от Meta Platforms, която е компанията майка за Facebook. Анализаторът на RBC Capital Markets, брат Ериксън, пък твърди, че има аргументи за това, че този множител вече е привлякал достатъчно оптимизъм, въпреки че остава като цяло позитивно настроен към Alphabet и пояснява, че е претъпкан с причини за този позитивизъм. Всъщност Alphabet е почти единодушния фаворит на Wall Street. От 49 анализатора, които са следени от колегите ни от Bloomberg и които покриват акциите на холдинга, всички освен един препоръчват закупуване на акциите на компанията, а средната 12 месечна целева цена за акциите е 3321 долара, което предполага 11% ръст спрямо текущата цена на акциите. Брат Ериксън пък добавя, че в бележка от 26 октомври, че като се има предвид особено активното възобновяване след COVID, непрекъснато нарастващата ангажираност и монетаризацията на YouTube и подходът на Google Cloud платформа, това е облачната платформа към рентабилността, то има солидни аргументи за притежаване на тези акции. Припомням, че на 26 октомври Alphabet отчете резултати за третото тримесечие, които надминаха оценките на анализаторите, отразявайки стабилните разходи на рекламодателите. Самите резултати на Alphabet бяха едни от най-впечатляващите наблюдавания през последните години при смислени попътни ветрове, пише пък в бележка до своите клиенти анализаторът на Everscore Марк Махани. Бъдещите ръстове на цената на акциите ще бъдат водени от продължаващия ръст на приходите, пък твърди Дейвид Калис, който е партньор в Future Fund. Той твърди, че акциите са втората по големина позиция в неговия фонд. Очаква се печалбата на акция да достигне близо 130 долара през 2023 година, пък показва медианната стойност на оценки на анализаторите, анкетирани от Bloomberg, което представлява утрояване спрямо тези 44 долара печалба на акция от четене през 2018 година. Калис пък пояснява, че разглежда облачното подразделение на Alphabet като сферата от бизнеса, която е за сега най-недооценена на пазара, а като знаем колко бързо се развива облачния бизнес на абсолютно всички големи технологични компании, можем да предположим, че цената на акциите ще продължи да расте и в бъдеще. Бойо, оказва се, че Robinhood е станал жертва на голяма хакерска атака. Какви са последиците за компанията?
Да, точно така. Поне според самата компания последиците не са особено сериозни, но все пак онлайн брокерът наистина стана жертва на кибератака и то поредна. Компанията обяви в понеделник, разбира се, след затварянето на борсата, че неоторизирани натрапници са получили достъп до личните данни на множество потребители през последната седмица и забележи са поискали откуп за тези данни. Според досега известната информация, при атаката са откраднати имейл адресите на около 7 милиона клиенти и пълните имена на още около 2 милиона абоната. При още 300 потребители пък са били откраднати и допълнителни данни, като рождени дни и пощенски кодове. Сред тях има и 10-ма жертви, за които са били разкрити по-подробни данни за акаунтите, без да се пояснява какви са били те. Все пак Робин Худ твърди, че не смята, че е била открадната чувствителна, сензитивна информация, като например банкови данни или данни за социалните осигуровки, или пък, че потребителите са претърпели някакви финансови щети. След атаката, която се осъществила на 3 ноември, компанията е информирала бързо правоохранителните органи в Съединените щати и се е обадила на външна IT-компания. Става дума за Bandiant, която да разследва инцидента. Според Робин Худ, дупката в сигурността вече е затворена. Атаката се осъществила по много интересен начин. Чрез телефонен разговор с служител от звеното за обслужване на клиенти, когато натрапникът е използвал, за да получи достъп до системата за поддръжка. Не ми е ясно точно как става това чрез телефонен разговор, но очевидно е било възможно. За момента от дружеството не предоставят информация дали са платили искания откуп или са се справили по друг начин с хакерската атака. Казах малко по-рано, че това е поредна атака и наистина по-рано също Робин Худ имаше проблеми с онлайн хакери. През миналата година почти 2000 акаунта на Робин Худ бяха компрометирани в рамките на хакерска атака. Някои от тях се оплакаха, че са нямали дори на кого да се обадят в рамките на това за тях бедствие. От тогава компанията работеше над това да демонстрира, че е надежден посредник за новите инвеститори, а ръководителите, менеджерите на Робин Худ често повтарят максимата, че Робин Худ е компания, поставяща безопасността на първо място. Фирмата, която спомогна за популяризирането на безплатната търговия, започна да наема персонал за обслужване на клиенти, увеличи повече от 3 пъти размера на този екип през миналата година и отвори офиси в Аризона, Тексас и Колорадо като част от експанзията си, а също така разкри и 24-часова 7 дни в седмицата поддръжка по телефона през миналия месец. Очевидно от тази поддръжка обаче дошла сегашната атака. Разбира се, акциите реагираха с сериозен спад след борсовата сесия. Те са надолу с 3,4%, след като в редовната пък търговия сесия поскъпнаха с 2,62% до $37,97. В оставащите минутки да ни кажеш как беше посрещната Франсис Хоган в Европейския парламент или така наречената разобличителка на Фейсбук. Да, след като тя даде показания в Американския сенат и в Лондон, пред парламента в Лондон, сега очаквано, след като беше поканена и от евродепутатите, се появи и в Европейския парламент. Късно в понеделник тя беше посрещната с аплодисменти след встъпителните й думи. В началото на показанията си американката каза, че Фейсбук избира печалбата пред безопасността всеки ден и че одобрява законопроекта на Европейския съюз, на Европейската комисия за справяне с компанията и нейните по-големи конкуренти. Законът за цифровите услуги на Европейския съюз има огромен потенциал, каза тя. Необходим е неутрален по съдържание подход за справяне с системните рискови вреди от цялостния бизнес модел и аз силно подкрепям това, каза още Хауган. Тя каза пред законодателите в Европейския парламент, че обемът на езиците, говорени в Европа, може да предизвика особена загриженост въз основа на нейните наблюдения за това как потребителите на Фейсбук са помогнали за подстрекаването на геноцида на спрямо мюсюлманското малцинство в Миянмар. Гарантирам ви, каза тя, че в Европа има много езици без системи за безопасност или минимални системи за безопасност. Това са системите за безопасност на Фейсбук, каза тя. Както знаем, за български няма подобна система. Припомням, че законодателите поканиха Хауган в Брюксел, след като тя сподели с журналисти и с законодатели и власти множество документи,
които предполагат, че Фейсбук дава приоритет на печалбата пред модерирането на съдържанието, а Фейсбук, което сега е дъщерно дружество на компанията майка Meta Platforms, заяви, че това, което Хауган разказва, цитирам, по никакъв начин не може да се използва за правене на справедливи заключения. И накратко за европейското законодателство, закона за цифровите услуги, според който технологични платформи, като Фейсбук и Google, могат да бъдат глобени с до 6% от глобалните им годишни приходи за несправяне с незаконно и вредно съдържание, предвижда се това предложение да стане закон през следващата година. Много ти благодаря за включването. Новините от хайтек сектора ще намерите в сайта InvestorBG.